Здравейте, хора! И добре дошли в едно ново видео. Радвам се да ви видя отново. А за всички, за които това е първо видео, казвам се Петю и съм стажант лекар, а фитнесът и здравословният начин на живот са моя голямо хобби и страст. Ако искате да разберете повече за мен и за това какво се опитвам да направя, може да изгледате предишните видеа. Нека първо се припомним какво научихме за гърба от предишното видео. Гърбът представлява една голяма мускулна група, която е съставена от множество други по-малки мускулчета, като всеки един от тях има своето значение в изпълняването на такива движения, които ние приемаме като типично рутинни движения, например завъртане в страни, навеждане напред и още много други. Също така ви споменах, че тези мускули имат отношение и към нашата стойка и здравословно състояние на нашия гръбначен стълб. Именно поради тази причина, за да избегнем типичните болки, които се появяват в гърба и кръста, е добре да отделим някакво внимание и да ги тренираме, за да може те да станат по-силни и съответно да поддържат по-лесно положението на нашето тяло. И както си казахме преди, има две основни групи движения, чрез които ние тренираме мускулите на нашия гръб. Това са вертикалните дърпания и хоризонталните дърпания. А също така има една по-малка група, които главно таргетират мускулус еректор спина. Съответно, ако искате да научите повече за тях, може да изгледате предишното видео, за което ще оставя линк отдолу. А сега, нека да преминем към темата на днешното видео, като в него ще засегна главно вертикалните придърпвания и самото видео ще бъде структурирано последният начин. Първо ще ви споделя една информация, която идва от различни проучвания, а след това ще ви споделя информация, базирана на моя личен опит. Като разбира се, аз нито твърдя, че съм най-знаещият, нито най-можещият, но това, както казвам, е отново информация, базирана на моя личен опит, като един човек, който има голям проблем с стимулирането на развитието на гърба. И второ, като един човек, който е напълно натурално трениращ, тъй като единствените неща, които приемам, са храна и протеин на прах. Да започнем първо от там. Каква е разликата между набиранията и придърпването на горен скрипец? Като както ви споделих в предишното видео, много хора смятат, че те са напълно еднакви, поради простия факт, че самата биомеханика на движенията е наистина много подобна. И често дори чувам, че няма смисъл да ги включваме и двете в нашите упражнения и те ще се придържат, разбира се, към по-лесното, а именно придърпването на горен скрипец. И разбира се, няма да се лъжим, аз самият до преди известно време разсъждавах по абсолютно същият начин и самите набирания винаги са ми били трудни. Поради тази причина ги изпълнявах много рядко и главно се придържах към горният скрипец. Като разбира се, това бе една от моите основни грешки, която в предишен план доведе до стоп в развитието на моята гръбна мускулатура. Но съответно за моя опит ще ви споделя след малко, след като разгледаме какво казват различните проучвания. В различни изследвания, при които са наблюдавали мускулната активация чрез използването на електромиографско изследване, са установили всъщност, че двете упражнения, т.е. набиране и придърпване на горен скрипец, дават почти еднаква степен на активация, както на големия гръбен мускул, така и на средните и долните части на трапеца, а също разбира се и на двуглавият мишничен мускул. Интересен факт е, че в едно от проучванията са открили, че така наречените асистирани набирания дават много по-голяма активация на големия гръбен мускул в сравнение с обикновените набирания и с придърпването на горен скрипец. Що се отнася до активирането на бицепса, виждаме, че има една по-голяма степен на активация при набиранията. Това е най-вероятно, защото участва при стабилизирането в изпълнението на самото движение. Освен това се смята, че набиранията създават по-голяма активация в областта на нашото задно рамо и мускулус терес майор, както супра и инфраспинатусите. Поради простата причина, че е установено в проученията, че самото движение създава по-голямо изместване в областта на рамото. От всичко това става ясно, че ако целта ни е да разширим нашия гръб чрез главно таргетиране на мускулус латисимус дорси, т.е. на големият гръбен мускул, то тогава и двете упражнения ще го активират почти в еднаква степен. От друга страна, обаче, гърбът не е само големият гръбен мускул, той има и други по-малки мускулни групи. Следователно, ние трябва да включим както набиранията, така и придърпванията на горен скрипец.
А както можем да видим от тези изследвания, при набиранията се активират също и други стабилизиращи мускули, като например тези от коремната група, правите коремни мускули, а също така и мускулус еректор спини. От всичко казано до тук можем да се направим две заключения. Първо, и двете упражнения са взаимозаменяеми от гледна точка на стимулацията на растежа на големият или на широкият гръбен мускул. И второ, тъй като набирането успяват да създадат малко по-голяма активност в по-голям брой мускулни групи, именно поради тази причина смятат, че те са малко по-функционални по природа и съответно евентуално са по-добрият избор за цялостно развитие на нашия гръб. Аз самия установих, че след въвеждането на набиранията като редовна част от моите тренировки за гръб, последният успя да стане доста по-широк и да натрупвам повече мускулна маса. Също така, успях и да подобря силовите си постижения в други дърпащи упражнения, като например гребане с штанга, гребане с дъмбел, мъртва тяга и прочие. Затова и моят съвет към вас е да включите набиранията като част от вашите тренировки за гръб, независимо дали са обикновени набирания или асистирани с ластик или специална машина за асистирани набирания. Защото набиранията са напълно различно упражнение от придърпването на горен скрипец и съответно те са основни в изграждането на нашия гръб. Например, аз самият изпълнявам между 80 и 90 набирания преди всяка тренировка за гръб, като това е само загрявка и редувам различните видове хватове. А в другите дни, когато тренирам други мускулни групи, в своята загрявка включвам поне две серии от по 10-15 набирания с широк хват. Добре, хубаво, до тук вече разбрахме, че за развитието на гърба ни е добре да прилагаме както набирания, така и придърпване на горен скрипец. Сега обаче пред нас застава другият въпрос. Какъв хват да използваме? Дали надхват, т.е. пронираният, или съответно супинираният, т.е. с подхват? И ето какво показват различните проучвания относно това, кой от тях активира в по-голяма степен нашият гръб. В едно от изследванията, които разглеждат каква е активацията на няколко мускулни групи, сравнявайки следните захвати: широк надхват пред врата, широк надхват зад врата, подхват и тесен хват с V-образен лост, се установява, че всъщност в най-голяма степен нашият голям гръбен мускул се активира от изпълнението на широк надхват, а съответно подхватът дава една до две идеи по-малка степен на активация. От същото изследване се вижда, че в най-малка степен големият гръбен мускул се активира при изпълнение на тесен хват с използване на V-образният лост. Но дори да е така, тази вариация има своето предимство при таргетирането на определена част от нашия гръб. А именно, когато искаме да таргетираме и да натрупваме повече мускулна маса в долната част на латисимуса. Друго нещо, което трябва да обмислим, е приложението на придърпване на горен скрипец зад врата. Защото се смята, че именно тази вариация има по-голям шанс да доведе до контузия, особено в областта на раменната става и на шийният отдел на гръбначния стълб. А да не говорим, че при изпълняването на тази вариация на упражнението има шанс да се контузи и нашия трицепс, особено в областта на захващането на дългата му глава. Моето мнение относно прилагането на тази вариация на придърпване на горен скрипец е следната. Добре е да я прилагате, ако имате добра подвижност и сте загрели добре, като не е нужно да използвате големи килограми. Също така може да направите една малка промяна в изпълнението на това упражнение. Поставете столче или друга пейка зад седалката на горният скрипец, наклонете се леко напред и придърпвайте. Тогава ще усетите как добре се контрахира целият гръб, отгоре до долу. Последното нещо, на което ще обърна внимание в днешното видео, е именно широчината на захвата при изпълнението на тези две упражнения. И ето какво показват различните изследвания. От последното изследване виждаме, че и трите захвата, а именно тесен, който е на ширината на раменете, среден, който е на 1,5 пъти ширината на раменете, и широк, който е 2 пъти ширината на раменете,
всъщност ни дават почти еднаква степен на активация на големият гръбен мускул. Но макар и приблизително еднаква, установяваме, че всъщност средният по ширина хват може би има леко предимство на другите два. Защото както по време на концентричната, така и по време на ексцентричната фаза на самото движение, виждаме, че дават или равни, или леко по-добри резултати в сравнение с другите два захвата. Така че, за всички хора, които смятат, че широкият хват е главно за натоварване на големия гръбен мускул и на инфраспинатусите, а средният и тесният за главно таргетиране на бицепсите, както виждаме от изследването, това не е така. Друго нещо, което е било установено, е, че всъщност широкият хват е асоцииран с по-ниска сила. Най-вероятно поради по-различната биомеханика на самото движение. Като обобщение към днешното видео бих казал следното. Първо, ако искате да изградите по-голям и симетричен гръб и да повишите силата в другите си дърпащи упражнения, то тогава задължително трябва да включите набиранията като част от вашите тренировки за гръб. Второ, не игнорирайте горният скрипец. Той също трябва да присъства в нашите тренировки, като също така прилагайте различните захвати и различните лостове, за да може да таргетирате съответно отделни части както на латисимуса, така и на гърба като цяло. Трето, що се отнася до широчината на захвата, това вече мисля, че зависи по-скоро от вашите лични предпочитания и съответно кое ви е по-удобно да го използвате, тъй като, както казахме вече, те дават почти еднаква активация на големия гръбен мускул. И четвърто, един бонус съвет от мен. По лично мое наблюдение, при изпълнението на набиране или на претърпване на горен скрипец с надхват, когато изместя лактите да сочат леко напред, широкият гръбен мускул се натоварва много повече, отколкото в каквато и да била друга позиция на последните. Така че, моят съвет е, опитайте и споделете какво е вашето мнение. И сега, ако все още сте тук, благодаря за вашето внимание и ако искате да подкрепите това, което правя, знаете, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала, ако все още не сте и разбира се, споделете за мен и за този канал на ваши приятели. Благодаря за вашето внимание и до нови срещи!